новините по TV Европа започва третата част на предаването ни Реакция, в която ще говорим за това заплаха ли е исляма за България. Знаете, че през седмицата мина на първо четене и законопроект, който криминализира радикалният ислям. И бурките, понеже масово хората асоциират по този най-видим начин ислямизма и съответно начина, по който българският законодателен орган реагира. Първият ми въпрос, може би е възможно най-тавтологичен. Какво е положението като цяло с исляма в България? Дали той е радикален? И има ли видове ислям, които в крайна сметка се прокарват в нашата държава? И като цяло правилна постъпка ли бе това, което направи българския парламент? Само едно уточнение от правна гледна точка. Закона не забранява бурките, закона забранява насилственото, принудителното носене на бурки, което е против волята на съответното лице, което носи този религиозен символ. Иначе законът дава дори и радикална дефиниция за това какво е радикален ислям, изразяваща се в няколко основни аспекта. Когато се проповядва шериат, т.е. налагане на религиозни закони над светските, когато се проповядва установяването на ислямска държава, на халифат, или когато се агитира за водене на свещена война, за джихад. Това са трите основни аспекта, които закона прокарва в дефиницията за радикален ислям. Вие споменахте за тези аспекти. По мои впечатления, ако мога да се вметна и да бъда верен на по-оригиналното ми поприще, да бъда коментатор, поне доколкото аз съм запознат с темата, прави ми впечатление, че има основно два типа ислям, които намират почва в България. Един е от по-радикална версия на салафитско-вахабитски маниер ислям. Другото е по-ортодоксално-сунитска, по-класическа сунитска, която идва от турския дианет. Едната е много по-малко застъпена, но по-радикална за сметка на другата. Така или иначе, имайки предвид тези неща, ако разбира сте съгласни с тях, достатъчно ли бе това на този етап, което инициира българския парламент в лицето на този законопроект? Според мен това е една стъпка, но със сигурност не е достатъчно. Но все пак трябва да се тръгне от някъде. Има много неща, които могат да бъдат направени и които биха имали по-скоро превентивна дейност, защото това по-скоро третира последствията от радикалния ислям. Според мен по-важно е той да бъде пресечен и да не бъде допускан на територията на България. Говорите за причините. Говоря за това, че само до преди няколко месеца хора от Саудитска Арабия, финансирани от саудитски фондации, от катарски фондации, идваха и проповядваха на хората, на мюсюлманите в България, един ислям, който първо, че не е типичен за България, който е много радикален, и на второ място те се опитваха дори да ислямизират цели общности, които в исторически план никога не са били мюсюлмански, като част от... като говорим, примерно, за цигански етнос в България. И не само там. Забелязвам, че в последните години, уви, има определен опит за исламизация и в Североизточна България, да речеме. Големият проблем е, че държавата още 90-те години абдикира от мюсюлманския етнос в България. Още тогава, подписвайки споразумението с Турция, в което турският дианет поема финансово, но това де-факто поема управлението над българските мюсюлмани. Това беше една стратегическа грешка да допуснеш представители на чужда държава да влияят върху един такъв голям етнос, какъвто е мюсюлманския в България. Господин Краевски, трябва ли държавата да се намеси в тази сфера, когато говорим за исляма? Значи, специално за този закон, първо, той в него нищо ново не се случва. Има си отдавна член в наказателния кодекс, който криминализира проповядването на антидемократична идеология. Ако някой има съмнение, че шариата е антидемократична идеология, нали, той въобще не е елементарно квалифициран да влезе в този разговор. Това, което прави този закон обаче, той няма промени нищо по същество. Това не е някаква реална политика, с която утре ще свалят на някакви хора там
покритията върху главите. Това, което прави обаче, е една, както и, както впрочем банът, забраната върху буркините във Франция, което не промени нищо на практика. Обаче е важна стъпка в това да се разчупи табуто върху този разговор и в това държавата да заяви, че е готова, ако се наложи, да защитава правовия ред, въпреки религиозните претенции, които, нали, основавайки се на същите, пак основавайки се на правния ред, претенции, които биха предявили някакви религиозни малцинства. Тоест, това е заявка, че България е готова да защитава този тип държавност, върху която е основана и което, впрочем, от повече от 100 години поддържа един много, на много добро ниво на междурелигиозно съществуване в България. Именно това, че България е изградена като гражданска нация. Това е много важно. Вие принципно сте критик, когато говорим за това, че държавата трябва да се намесва в някакви сфери. Дали и само обаче прави изключение и мислите ли, че държавата трябва да поеме финансовата издръжка на подобен тип звена, които проповядват ислям и съответно дали ако това направи държавата, ако поеме някакъв такъв подобен финансов ангажимент, няма ли също това да означава и че тя има и своите механизми за контрол върху това какво се преподава и какво се проповядва? Не, държавата не може да поема финансов ангажимент за издръжка на вероисповедания в България. Има регистрирани над 200 вероисповедания. Представете си какво ще стане, ако държавата поеме издръжката на всички, защо на основните, а на други не. Тогава не ги ли оставим обаче в ръцете на фондациите от Саудитска Арабия, да речем, по които инвестират ни пари, в които си изготвят ни конспекти, които са доста радикални? Държавата има достатъчно механизми по линия на правоохранителните и правоприлагащите органи, чрез които да противодейства. Пример от тази година е март месец, с заповед на председателя на ДАНС бяха експулсирани 5 турски гражданина, именно за които са събрани данни за развиване на такава дейност антидържавна. Нещо повече, ние включително обявихме турско дипломатическо лице, аташе в турското консулство в Бургас, за персона нон грата. Така че държавата прекрасно знае кой и каква дейност и къде развива. Всъщност знаем го всички. Има достатъчно законови механизми, чрез които да противодейства. Слушам ви и си мисля как би реагирал, да речем, един добронамерен мюсюлманин, който може би стои и си мисли, това, че вие не си уважавате православието, означава ли, че аз трябва да се откажа, например, от исляма? Би ли била, как да кажа, коректна една такава гледна точка, такова възражение? Тук е много важно да направим разграничение. Дали говорим за, както е в случая в Западна Европа, където идват или максимум са второ поколение чужденци от Близки Исток, мюсюлмани, които идват от едно друго място, от една друга култура, с друга история и прочее. Или говорим за мюсюлманите в България, които си живеят тук примерно от векове и които са живели заедно с българите, заедно с християните, са изживели етапа на края на 19 век на демократизиране на държавата, на създаването на гражданската нация. Те са преживели заедно с тях комунизма, преживели са. Т.е. те са превърнали горе-долу в също толкова светски, демократични хора, колкото всички останали. Т.е. В някаква степен те, ставайки светски, също са горе-долу, колкото ние не уважаваме православието, в някаква степен и те толкова не уважават исляма. Т.е. те са горе-долу толкова практикуващи мюсюлмани, колкото ние сме практикуващи християни в масовия случай. И на мен ми се струва, че тези общности остават уязвими тогава, когато ние позволим те да изпаднат по някакъв начин социално или економически от останалата част на обществото, главно защото те живеят в такива региони на България. И тогава външни фактори от Турция, от Саудитска Арабия и прочие се възползват от това тяхно чувство за социална изключеност, за да отидат и да им дадат едно решение на този въпрос. И ние, както знаем, религиозните решения на тези проблеми са изключително изкушаващи. Много е лесно, много е изкушаващо да получиш такова абсолютно разрешение на проблемите в своя живот.
Господин Дакак, на база на това, което каза Тончо, не оставате ли с впечатление, без да искам, разбира се, да ви задавам отговор, но оставате ли впечатление, че ислямът действително се използва като че ли като нещо, което, към което трябва да покажеш обязателна принадлежност, за да бъдеш социално релевантен в конкретни български общини и области направо? Ами, знаеме коя е партията, която създаде точно тази нагласа, тази нагласа в обществото и в конкретните региони, в които ако не си член на тази партия, ако не си показал, ако жена ти не ходи с забратката и така нататък, ти вероятно няма да можеш да намериш работа. И това е в немалка степен по вина на държавата, която позволи тази партия да си разиграва коня За партия в един случай с ли говорим, няма ли конкуренция там в... Тя наскоро се разцепи, но по-скоро вече отново говорим за същата партия, защото смятам, че разцепилата се част от нея по естествен път и по силата на някакви договорки вече приключва своето съществуване. Интересен ракурс е, че в хода на дебатите в парламента, когато се обсъждаше законопроекта, от въпросната партия ДПС, няма защо да я спестяваме, те казаха, че радикален ислям като термин е оксиморон, че такова нещо не съществува. Нещо, с което аз лично съм категорично несъгласен. Аз много добре спомням как френският премьер, например, Манюел Валс, каза, че обявява война на радикалния ислям. Доколко вече той самия и френската държава привеждат в изпълнение тези думи е друг въпрос. Но ние не може да си затваряме очите, да си заряваме главата в пяска и да се правим, че такова нещо не съществува. Аз мисля, че господин Ценков отива твърде далече в примера си. Според мен по-близкият пример е престолонаследника на саудитската корона, страната, също, която олицетворява ислама, говори за умерен ислам и за радикален ислам. Но очевидно в ДПС имат по-добри познания на тази тема, така че... Между впрочем, аз съм склонен не да се съгласа обязателно с това, което чух, а тъй като ние чухме от устата на Реджеп Ердоган по отношение на казуса, който вие намекнете със Саудитска Арабия, че според Ердоган, това са негови думи, няма такова нещо като радикален и умерен ислам. То ислама е сам по себе си такъв в оригиналната форма, какъвто трябва да бъде и няма нужда нито да се радикализира, нито да му се да се смекчава под някакви умерени форми. Това е много опасна теза, защото тогава, когато видим негативните, агресивните, антидемократичните проявления на ислям или на мюсюлмани конкретни, в момента в който се застъпим тази теза и не можем да отделим погледа си от това, което се случва, то е единствено нелогичен извод, ако приемем нали, тая предпоставка, която ни дават Ердоган и, например, ДПС, е да следователно да решим, че ислямът си е такъв по принцип и че всички мюсюлмани са такива хора и че всички мюсюлмани са терористи, всички мюсюлмани са радикални. Което не е вярно. Да, което т.е. всъщност те ескалират ненужно много и вкарват една опасна теза. Те вкарват една много по-провокативна и опасна за религиозни и за етническия мир теза, отколкото е тезата, че има умерен и има радикален ислям и втория трябва да бъде воювано с него. Да погледнем този закон през призмата на вътрешнополитическата констелация. Успяха ли според вас посредством този закон да се позиционират съответно партиите от управляващата коалиция и опозицията? И в този смисъл има ли ценностен сблъсък по отношение на ролята на исляма в България, когато погледнем от една страна управляващите и от друга страна опозицията? Ами БСП, например, гласуваха въздържал се. Те не бяха категорично против този законопроект. Освен... Това показва някакъв разлом, точно така. Освен това, и това е някакво придвижване в естествената позиция, според мен, на БСП, което е обикновено под естествено, всъщност нямам предвид социалистическа. Естествено, това, което сме свикнали да виждаме през последните 20-30 години, че БСП се опитваше дълго време да се позиционира като по някакъв странен начин консервативна партия, защитаваше някакви християнски уж ценности, православието и прочее и така нататък. И изведнъж тя, под въпрос, по който е нейният електорат, впрочем, аз нямам съмнение мнението на техния електорат по този въпрос, те обаче решиха да се въздържат, което показва постепенно изместване на позициите им по-близко до
идеологическата позиция на БСП. Разбира се, не желаят експлицитно да го кажат, затова гласуват въздържали се, но се вижда, че има разлом и че този разлом е минава по тази линия. Господин Дакак, оставам с впечатлението, че за левицата има, левицата има някакъв афинитет към тези капсулирани общности, без значение дали са етнически, дали са религиозни, като в случая с исляма или, или каквито и да е други. Как си го обяснявате това нещо? Самата левица, сама по себе си, тя отрича религията. Както добре знаем, но през 80-те години изведнъж в Българската комунистическа партия парадоксално се наложиха някакви националистически възгледи, които минаваха също и по тази ос. Въпросът е обаче, че политическият дебат в България през последните години, през последните близо 15 години ги стласка в една и съща орбита заедно с ДПС. И в момента те, заемайки доскоро нали, някакви антитурски, антиисламистски позиции, в момента те бяха принудени и бяха пакетирани от, с ДПС, така че те в момента нямат тази свобода на действие да изразят собственото си мнение. Но в същото време, за да не обидят електората си, те трябваше да гласуват въздържали се. Всъщност това е показателно за... Сигурно ще прозвучи скандално тази теза, но това си е едно абсолютно западняване на българската левица. Тоест, на левица, която подкрепя, както казваш ти, идеята за капсулирани общности, за политики на идентичността и всъщност пионера на това нещо в България от самото начало на 90-те години е ДПС. Аз както казах и преди, България е гражданска нация, тя не признава съществуването на колективни права на някакви общности вътре в нея, всички са български граждани. А тази концепция, че може да съществува партия, която да защитава интереса на определена етническа или религиозна група, всъщност е концепция на левицата в западния свят. И всъщност БСП постепенно, първо приемайки физическата коалиция с ДПС, а в последствие, както виждаме, възприемайки този начин на мислене, се позиционира естествено в този ляво-либерален дискурс, този съюз на социалистическите и на либералните партии, които изповядват тези политики на идентичността като атака срещу доминиращия по някакъв начин дискурс в обществото. Много ли ще бъде екзотичен въпроса дали се наблюдава консервативно течение в БСП? Например, или като цяло в европейската левица? По отношение на исляма или? По отношение на религията. Това е доста провокативен въпрос наистина. Ами това е... То се вижда, че има тежък сблъсък и те в момента се дефинират по този въпрос. Значи ние видяхме техния кандидат на президентските избори, който заяви по време на, ако не се лъжа, на един от президентските дебати, заяви, че е за въвеждането на вероучение в училище. В същото време виждаме и тази, която е по-скоро ляво-либерална позиция. И според мен левицата наистина в момента се дефинира и в момента е в процес на дефиниране от коя страна застава. И аз така, че тече процес някакъв по нейното западняване, но в същото време тя вижда, че за да се узападни и се превърне в западен тип лява партия, трябва да изгуби една огромна част от електората си. Електората, който и докара президент в края на миналата година. Господин Цирков, по-скоро кратък отговор. Темата за исляма направи ли така, че БСП да бъде заложник на ДПС? Поредната, може би, тема, която направи така, че тези две партии да бъдат по-зависими една от друга, отколкото биха искали, може би. БСП още от началото на демокрацията в България сама се постави в ролята на заложник на ДПС. Защото ако погледнете социалния профил на електората на ДПС, той на 90% попада в идеите, в защитната функция, за която БСП претендира. Те са от малки населени места, повечето хора са необразовани, като цяло попадат в профила на електората на БСП. БСП обаче ги изтърва, още от началото. И това наложи един брак по сметка, който и до ден днешен тече между двете партии. А от друга страна пък, ако мюсюлманите са наистина религиозни, ако не го правят просто за да бъдат социално релевантни в техните общности, не трябваше ли десницата да пробие там?
И може би ситуацията е много деликатна, когато говорим все пак и за различни етноси. Но това е една от темите, с които, уважаеми приятели, те първо ще разглеждаме. Сега прекъсваме за съвсем кратко. Гледайте новините по ТВ Европа и след това следва четвъртата част на реакция.